se lo estás jugando. Само пазете носилката да не стане беля, моля ви. Леле, майко! Леко бе, човек! Добре! Синете само да може да падам. Тесника, но вижте, вижте! Виса! Правете на кола! Един да ти помогне там, отечка. Спокойно.
го помагаме, защото е
Заместник на патриархите. Виж, това са монаси от Света гората. Видали ли тези си с дългите бърлиши? Те живеят в едно място, където само в Света гора, където има много манастири. Там са мечта. Те идват за 24-ти. Но просто идват днес. Значи Thank you.
концепутере. Тук има.